Здравейте, намираме се на Шабленския фар. Сега ще се пробваме да отидем до морето. Взели сме си дрончето, ще го пуснем. Тук е някакви пирамиди, нещо, фараони. Има ли нещо интересно вътре? Айде да видим и нашето моренце. Тая година не сме го виждали. Този път сме далеч от Бургас. Бургас не го видяхме, сега ще го видим тук. Варненското море, Шабленското. Е, голяма перка. Оказа се, че този фар е военна, какво се казва, зона. Военна зона и не може да си пуснем дрона. Сега ще им на друго място, ще го пуснем там. Значи този фар се оказа, че е най-източната точка на България. Шабленския фар. Сега отиваме на едно друго място, да видим там ще ни разреши ли да си пуснем дрона. В момента сме на изолатора. В България сигурно повечето хора от вас знаят, че имаше една игра Игри на волята, едно реалити шоу. Ето го, прословутия изолатор. А този чува ехо, бе? Да. Само че те май в другия бяха, не в този. Не, че мястото е много готино тук. Езерцето. Вау, той тук има езеро. Супер е. Какво се оплаква? Виж каква хубава гледка има тук. Просто глад. Гладни им ръсни. Да, това е, че глад. Изделия. Не ядат бухарката, то пък през лятото няма. Ето го отвътре изолатора. Ами, трябва да кажа, че в момента е жега тук. Навън е колко? 9-10 градуса със слънце. Не знам лятото да са преживявали тия хора, но да. Не ми е било готино, със сигурност. Следващата спирка ни е Нос Калиакра. Хванахме някакъв път из полята сега, не знам. На къде отиваме, обаче нямам представа. Ще видим, да. А там има някаква фабрика по-нататък. Много вятърни пелници. Да, бе, те са ужас. Каляме си с нивите. Най-накрая дойдохме на Калиакра. Дано да ни разрешат да си пуснем дрона. Точно на порта. Пак нямаме късмет. No drone area. Да се надяваме, че нататък ще можем. Тук е ясно. Че няма да можем. Тук гледайте работи са сложили. Как е там? Само хубаво е, ва? И все пак успяхме да пуснем дрона.
Да, е тук малко по-встрани от фара. Да. Готино. Виж, да, хубава гледка. Днес сме в селото на моите родители. Решихме малко да се разходим с Сани в гората. Ето е и нея. Ще цепиш дърва ли? Къде си, а? Супер поза. Супер. Ако се чуете, що вървим по снега, а не по пътя е там долу. Ай, сега ще ви покажа пътя на какво прилича. Просто е много кален и не знам нататък навътре в гората, ако ние ще влезем със сигурност, обаче как ще е там, не се знае. Ето е Сани. Да не ти влезе сняг вътре. Ако залитна точно е. Аз сега ще дойда да те държа. Айде, прикрепям така. За сега пътя е добре. Има някоя друга локва, ама просто много сняг се е изсипал от тия дни. Къде отивате, мадам? На гората, дълбоката. Дълбоката гора. Сега още не сме, ама след малко. Дано да успеем и да си качим дрона горе. Да ви покажем отгоре как се вижда. Като едни мини джипки сме с Сани. Пътя нататък вижте за какво става въпрос. Обаче сме с офроуд обувките. Офроудките. Аз и в града си ходя с тях. Да, ми то в града е като тук. Аз разлика не виждам. Малко по-малко, малко са локвите. Така да го кажем. Нали? Да. Драките трябва. Драки много надолу. Страни. Поне някой мензухарче горско да видим. Да. И понези синичките. Че ние защо на къщата няма мензухари? Не са засадили. Вау, аз това бях забравила. Горските мензухари толкова са ми любими. Жълтите и сините. Здрасти. Тръгваме по следите на лисицата. Да не е чакал. Ами да не е глиган. Тия малко кръчета. Ами може да е малко глиган. Не знам какво ще е. Сега ще видим. Не само глиганите да не срещаме, защото сме ги срещали тук една година. Да. Ходихме да берем леворда. Леорда, как се казваш? Лебурда. Да. Лебурда! Левурда. Леорда. Леурда. Как се Абе, казва? да. Ама бяхме още по-навътре в дълбоката гора, бе, хора. Да. Там, където имаше Гъстата гора. и маняри. Помниш ли бяха Да. То се чуваше и как и пилкаше. Пил. Уреда. Да. И по едно време, хоп, вървят майка, баща, дъщеря си, Войчо, Война, всичките бяха... Цялото стадо. Да, в колона по един. Ужас. Ама то там имаше и такава хранилка, те ги хранят там. Насрах се, бе. Еми да. Продължава тук следи. Продължават. Да, тук се отклоняват. Чакай. Ето, тук се отклоняват. Слязва надолу. Значи той е стигнал до там и се е върнал. Или идва оттам.
Виж, Да, ама едното да е продължило натам. и тук да са срещнали. Здрасти, ко правиш? Ударили си среща. Ние да не се срещнем. Ударили са си среща. Двата чакала. Нали лисица? Лисица ли беше? Добре. Почнем да мисля лисица. Хубаво, добре. Да не е глеган, така ли? Да. Добре, Легана го видяхме там копитата долу. Двата лисунгера. Вървим си и какво да видим най-накрая. После от малка не съм виждала горско мезокарче. Супер, то виж, едното е замръзнало, обаче другото. Много сладичко. И Милина, там има още. Да, цялата поляна е с такива. Вау! Виж колко са красиви мезокарчета, обожавам ги. Още едно. И натам е Още пълно. едно. И натам Пътеката, да. Видя ли избъднати са желанието Да, бе, Мили. да ги видиш? Ето го един герой пробил снега. Лапички. И глеганските бяха. Ама ние ги затрупахме. Затрупахме ли ги? Не